Преди два месеца служители на Общинското предприятие строителство и благоустройство поставиха нови пейки в центъра на Шумен. Днес обаче една от тях осъмна потрошена. Вероятно вандалската проява е извършена снощи, но за жалост в района няма камери, които да ловят хулиганската постъпка. Малко по-надолу, по Ларгото, имаше и още една повредена пейка. Тия вандали не трябва на свобода да са даже. Какво как е това? Аз се чудя как спът тези хора спокойно. За тях го правим, да седнат, да починат, вижте какво са го направили. В моето време такова нещо нямаше. Поколенията от ден на ден... Не знае, просто. Нямам да. Па не се коментира така нещо. Основен ремонт на главите на много хора трябва да се извършва с това. Малко след пристигането си, кметът на Шумен Любомир Христов сигнализира полицията, както и работници на общинското предприятие, за да приберат пейките. Вие виждате с какви усилия гледаме да отделяме средства, да правим града европейски. И в крайна сметка резултата вижте го какъв. И това са отделни хора. И това е в центъра на Шумен. И пак никой не го е видял, никой не го е чул. Вчера в парка пред читалище Тодор Петков бетонов кош за буклук осъмна в шадравана. Създадено условия, кошчета за изхвърляне на отпадъците, пейки, шадраван, за да могат да почиват. И отиваш и изхвърляш кошчето. Кметът Христов добави, че месечният разход по възстановяването на такива вандалски прояви е близо 4000 лева, а една такава пейка струва 300 лева.